Колеги, добре дошли всички. Много ви благодаря за своевременната реакция, защото ви уведомихме преди около час. Благодаря на всички, които се отзоваха така бързо. Знаете повода за днешния брифинг в Окръжна прокуратура. Пътно-транспортното происшествие от 15 август срещу 16, малко преди полунощ на околовръстния път при град Омуртаг, където загина 17-годишен младеж. Друг младеж на тези години е в болницата в доста така сериозно състояние. Много коментари имаше около това пътно-транспортно происшествие. Днес ще дадем възможност на следващите органи да дадат повече яснота, и да отговорят съответно на вашите въпроси, доколкото това е възможно в хода на разследването. В нашия брифинг участват госпожа Диляна Стоянова, окръжен прокурор на Търговище, господин Васил Ангелов, прокурор в окръжна прокуратура Търговище и говорител на окръжна прокуратура, господин комисар Мариан Михайлов, заместник директор на областна дирекция на МВР Търговище и главен инспектор Борислав Борисов, началник на районно управление Омуртаг. Давам думата на участника. Тежък пътно-транспортен инцидент, който възникнал на 15 август, този по-сумно. На 15 август около 23:50 часа сблъсък пътно-транспортно произшествие с два автомобила, мини купер, в който са пътували трима младежи и Volkswagen Golf, в който е пътувал един човек. Инцидент е на околовръстния път на град Омуртаг, близо до бетоновия възел, който е разположен там. Тежки последици, имаме един загинал на място, 17-годишен младеж, и един с сериозни увреждания в болницата, който е с опасност за живота. Нещото ни е тежки. Тече разследване в момента. Извършени са всички необходими процесуално следствени действия, първоначални оглед на местопроизшествието, иззети са автомобилите, разбира се. Назначени са необходимите експертизи за съдебно-медицински, автотехнически, които се назначават в такива случаи. Към момента се текат разпити, и не само към момента, и в предните дни, на всички очевидци и лица, които са имали и разполагат с информация по случая. Тъй като, както казах, младежки компании са в едната класа младеж от град Омуртаг и така околностите. Установяваме, разбира се, кой откъде, къде е бил, къде е пристигнал и така нататък. Това са необходими последствия на действия в ситуация. Производството се наблюдава от окръжна прокуратура Търговище. Това, което мога да кажа, че са предприети всички мерки за осигуряване на всестранно и обективно разследване на случая. Ясно ли са вече кръвните проби за алкохол на водачите? Назначени са експертизи, но все още толкова бързо не мога да бъде. В крайна сметка, взета ли е кръвна проба на водача на Голф? Взети са проби, което е докладвано в кръвна прокуратура, но мога да бъда по-конкретен, тъй като нямам яснота какви проби от кого са взели. Много ли опит? Но това ще бъде изнесено, като излязат всички необходими материали. Водачът на Голфа прикрил ли е в самото начало инцидента с другата колата, като тя е била в пропаст, по думи на ученици? Аз доколкото познавам района, понеже съм минал много пъти там, там няма пропаст, но вероятно той не е виждал втория автомобил. Не ми е известно да е прикривал нещо. Какви точно разговори са текли между него и хора, които са му помагали, ние те първо ще го установяваме,
във всеки случай при пристигането на полицейските служители пред тях той не е прикривал нищо. Тоест той е премълчал. Какво е премълчал? Не е казал. Пред полицаите не знам да е премълчавал нещо, не мога да... Не е споделял, че има още една книга. Кой всъщност намира момчетата? Сигналът е подаден от граждани. А какво той е говорил с гражданите, не знам, като ги разпита нещо, че ще има. В смисъл, какъв имало ли е такова забавяне, което да е дало предпоставка за укриване на факти? Няма забавяне до толкова, доколкото е постъпил сигнал на 112, който е подаден от гражданите, които са пристигнали на место. Ние говорим за пристигане веднага след происшествието. Не говорим за часове или дори за минути. Те са подали сигнал на 112 и веднага са реагирали. Полицаи, медици и така нататък, всички... Колко време са били извадени на най-тилото? Това не мога да отговоря в момента, но ще бъде... Може би... Това ще бъде изяснено в хода на разследване. Използваме, че ако... началника на... Началника на Донки, ако разполага с тази информация, може да... Разполагате с това. Значи, информацията до момента е следната. Като цяло, последният, който е хоспитализиран в Ембал Търговище, часът на хоспитализация е около 01.20 часа, ако не се лъжа. Като преди това имаме хоспитализации съответно около 00.30, 00.38, ако не се лъжа, а първата е около 15 минути след 12 часа. А инцидентът е подаден сигнал точно в? Значи инцидента сигнал е подаден 23.50. Действа ли на разследването, тъй като разбираме шофьора на една кола и другия, разпитани ли са вече, има ли разминаване в информациите? Доколкото ми е известно, са разминаване. Да. Но повече от това. Много малко време е минало, не сме успяли още всички да бъдат разпитани, за да разпитим точно фактическата обстановка. И не мисля, че следва да предразказваме пред вас всяка дума, която е казал някакво разследване. Да, разпитани са това се действа. Кой от тях говори истината или не говори, това ще го уточняваме с експерти, с разпитани на свидетели. Държа да отбележи, че всички, които са очевидци или разполагат с информация по случая, ще бъдат разпитани и всеки, който има нещо, което смята, че следва да сподели с нас, ще бъде изслушан. И двамата водачи ли са били правоспособни? Да, и двамата водачи са били правоспособни, като младежа, който е управлявал мини-купора, той е 19 годишен, е представил немско свидетелство за правоспособни, което е 6 месеца. Тоест водача от 6 месеца. На място правен ли се прави с дрегер? Знам, че са правени проби, но кой от двамата водачи и дали двамата са изследвани, не мога да бъде. А защо първоначалната информация от полицията беше, че водачът е неправоспособен? Защото този смисъл, той няма... синхронизирано ли е? Да. Първоначалната информация от полицията е била, че е неправоспособен, защото той не разполага с българско свидетелство за правоуправление. И при проверката в мисиите на МВР е излязло, че не е правоспособен. Той е представил немско свидетелство вече. Тоест няма синхронизация, въпреки че сме членове на Европейския съюз. В системите на синхронизация до минути, вероятно не. Но той е представил. Това не е въпрос на минути, тя книжката му не е извадена в последния момент. Имам предвид, има ли синхронизация? Нямаме доста на този информационна снимка. Представил трябва да го представи и тогава. Лицето от Фангена, представил ли се като лидер на определена политическа сила и употребил ли се с това? Не ми е известно да се представи. Не също не е известно. А той такъв ли е? Няма. Имаме участници в ПТК. Кой какъв е, ще уточняваме допълнително, но не мисля, че това има отношение към случилото. А защо тогава се стигнал до бунтовете в Омуртаг с нощи? Може би вие да кажете в Аз ще кажа няколко думи, въпреки че това беше широко отразено от вас и от ваши колеги, но ако трябва да повторя нещата, с нощи около 21 часа и 30 минути се получи сигнал, че около стотина местни младежи са отправили или са били в близост до районно управление,
на практика те са искали допълнителна информация и са настоявали за така честно и обстойно разследване на самото ПКП. След като са пристояли около половин час, 40 минути пред районното управление, се отправили към главния път София-Варна. Той беше затворен за около 40-60 минути. Служители от областната дирекция, от районното управление, проведоха разговори с част от протестиращите. Беше им обяснено формата и начина за изразяване на такъв протест, следствие на което те се оттеглиха и преспяха пред общината, може би около час. Около 0-1 часа всички се бяха отишли. Разговорите с тях казахте, че е говорено. Стигнало ли се до обосновано предположение за протеста на тези хора, че може да бъде нещо прикрито? Ние направихме и положихме максимални усилия да запознаем роднините на участниците в ПТП с всичко, което на нас не беше известно към този момент. Направих впечатление, че хората с нощи, които бяха излезли на протести и по-точно да настояват за някаква допълнителна информация, бяха сравнително млади хора. И отсъстваха, поне в самото начало, това, което аз видях, тяхните години. Допускам, че може би следствие на неточна информация или липсата на такава е подобила някакво спонтанно такова настроение, за да тръгнат да търсят по това време допълнителна информация. Съставени ли са актове за нарушенията по протеста, незаконен, глобени ли са хора? Не, на този етап не. Беше обяснено на всички как стоят нещата от законна гледна точка и всички ги проведени съответно. Работното досъдебно производство, по кой член и за какво е, също кого? Член 343 алинея 3, това е за причиняване на смърт и телесна повреда при пътно-транспортен инцидент, както предполагам е известно. С последните изменения в ДПК вече производството не се водят срещу конкретни хора за конкретни инцидент. Така че ми говорим за настъпалото пътно-транспортно произшествие на производство. И съответно, когато искаме това вина, ще бъде много по-скоро, се бъде за случка. Може ли да претърпи преквалификация на база това, което имате като доказателство на материал? Трудно ще претърпи преквалификация, тъй като това е най-тежкият възможен вариант, по който мога. Ще бъде допълнително преценено, дали се касае за особено тези случаи или не, тъй като са бъде допълнително, това ще бъде защото излизане на експертиза. Да видим състоянието на дали и доколко ще се подобри пострадали е младеж, колко в момента е в реанимация. Ще има ли? Не, ще има. Но ще видим какви ще бъдат след експертиза. Кога се чакат резултатите? Мога да отговоря конкретно до няколко дни. Двумесечен ли е срока за приключване? Двумесечен е срока за приключване. Знаете, че възможности за удължаване на срока, ако не са готови експертизи. Конкретно мога да ви кажа, че е двумесечен срок. Да. Такъв е срока по закон. Господин Михайлов, в едно от видеята в социалните мрежи прозвучават или поне се чуват като изстрели. Произвеждани или са изстрели? Аз бях на мисля. Имаш ли пиян цивилен полицай? Не, това е много известно. Не са получавали и такъв сигнал. И върна пътната страхка на какво разстояние е било на какво е пътната платно? Това са технически подробности, няма да коментирам в момента. След експертизата ще бъдат коментирани, отстояние и така. Фиксирани са в огледните протоколи, няма да правим изразително четене. Скицата към него. Да разбираме, че при първоначалния, при отработването на първото ПТП, за което е било съобщено, не е имало следи от друг автомобил. Всички налични следи са фиксирани в огледния протокол. Не мисля, че следва да... Отработва се ПТП и никой не може да... При отработване на ПТП се отразява всичко, което е на места. Следи, автомобили, отстояния, всичко това се фиксира, правят се скици към
погледния протокол, именно по него и по показанията на свидетелите се изготвя автотехническа експертиза. Какво ще работи? Работите ли по гърси, че не е довършен път, също и по конкурно няма маркировка? Всичко, което е на место, включително липсата на маркировка, е фиксирано в погледа, както вече казах. Благодаря.